Кръстина е на 36 години. Преди дни завършва своята 28-ма бременност. 28-ма бременност? Че тази жена напускала ли е изобщо родилното? Преди дни завършва своята 28-ма бременност. Не всички са били успешни, но роденият вчера Николай е 14-то дете в семейството. Какво ти семейство, това си е чист развъдник. Нищо чудо на майката да й викат Кръстинка инкубатора. Остави как викат на майката. Странно ми е как викат на децата. Кръстина трудно си спомня имената на всичките си деца. Дафинка, Калина, Митко, Иван. Не мога да ги спомня всичките деца. Не мога да ги кажа всичките. Според мен, каквото и име да каже, се ще нацели някое. Митко, Иван. Не мога да ги спомня всичките деца. Не мога да ги кажа всичките. Ами да ги беше номерирала, вместо да им даваш имена. Имената не мога да кажа. Егенета не мога да кажа. Кога са родени. Датата не знам. Бъркам ги. Представям си какво става, ако се разтичат всички заедно и се поумешат. После сигурно и трябва месец, докато ги подреди по големина. Егенета не мога да кажа. Кога са родени. Датата не знам. Бъркам ги. На вас се хващам, че Кръстина не е чувала за презервативи. Тя за презервативи може да не е чувала, но други противозачатъчни методи знае. Ще изпа отделно. Ще изпа отделно. Ще изпа отделно. Тази жена е толкова плодовита, че едва ли и разделното спане би й помогнало. Ще изпа отделно. За кой ми този дете? Неща. Що би иска да отиде чуж да фани неща вече. Измръзна ми с тези деца. От всичко това разбрах само, че някой е измръзнал. Измръзна ми с тези деца. До 14-то явно й е било интересно, но вече е измръзнало на жената.